Nikon D7000, най-новия фотоапарат на фирмата Nikon, който е на пазара в САЩ от няколко дена и така да се каже, един от щастливите собственици. Успях да го купя, нали? Бройките като начало в момента са ограничени. Този апарат, аз не съм привърженик на нито една фирма, нали, както някои хора, те държат само Nikon, Canon или така. Аз съм по-скоро любител и колекционер на фотоапарати. Обичам да тествам различни модели и това ми доставя голямо удоволствие. Понякога един апарат има дадени предимства спрямо този на друга фирма, така че използвам и Sony, и Canon, Olympus понякога, но от кратките впечатления, които имам за Nikon D7000, това е един фотоапарат, който съчетава предимствата на много други и може би за бъдеще, когато ходим някъде навън на красиви места, чантата ми ще бъде малко по-лека, тъй като ще нося само един фотоапарат D7000, просто нуждата от другите отпада. Тъй като този фотоапарат съчетава в себе си много неща, които имат, нали, професионалните фотоапарати на други фирми. Като качество е перфектно изработен, като едно бижу е просто, нали, удоволствие да го държи човек в ръцете си. В момента, просто в който човек се докосне до този нов модел на Nikon D7000, човек изпитва невероятна тръпка. Фотоапарата е перфектен като дизайн, като изпълнение, като менюта. Разполага с почти 2 страници менюта само за настройки на автофокуса, който включва и финна настройка с определените лещи, нали, ако имате бак или фронт фокус. Разполага с перфектно видео Full HD 1080p, удобни бързи бутони за промяна на настройките, от които най-често имаме нужда. Позволява да снимаме при много лоши светлинни условия, като ни дава едно прекрасно качество. Фотоапаратът има доста повече вградени екстри, отколкото са описвани до сега в ревютата. Предполагам, че повечето от вас знаят основните му характеристики. Всички бутони са на много достъпни места. Позволяват много бързо да се променят важните настройки за всеки един любител или професионален фотограф. Автофокусът се справя достатъчно бързо с промяната на фокусното разстояние, с промяната на светлинните условия, когато имаме достатъчно светлина. В другите случаи всеки знае, може да използва и ръчен фокус или просто да не променя разстоянието. Но за мен това е перфектният фотоапарат на пазара. Просто фотоапарат номер 1. Nikon D7000. Всеки от вас ще бъде щастлив да го има този фотоапарат. И така просто да добавя, все пак много е важно, нали, какъв обектив използвате. Може би китове не е толкова лош, нали, който е 18-105 мм. Аз ви препоръчвам този 16-85. Откакто го ползвам, не ми се налага да използвам твърди обективи, така наречените Prime Lens. Препоръчвам на всички любители, а защо не и професионалисти, да си закупят този апарат. Пожелавам ви да го имате колкото е възможно по-скоро. Просто един тест на шутера на фотоапарата, на затвора. Много е безшумен и просто може да постигате много ниски скорости
с достатъчно ясно и кристално изображение. Можем да направим един тест в такъв по-сериен режим. Сега мога да вдигна малко ISO-то на фотоапарата. Както виждате, всичко става много бързо и удобно с тия копчета. И перфектно! Резултатът също е перфектен.